Ето това всъщност е началото на парада, който очакваме. Спазва се традицията парадът да стартира с вертолет Ми-17 и националното знаме. Начало на маршируващите след малко отново ще е знаменният взвод на националната гвардейска част, а във всеки блок ще маршируват по 64 военнослужащи с командир на рота, трима командири на взводове, знаменосец с асистент в бойното знаме. С бойното знаме на всеки вид въоръжени сили. На военната академия, разбира се, на първо място с един достоен майор Златко Иванов, който е знаменосец на военната академия и е военен историк. Тръгна парадът на представителните части на българската армия. Военната академия се води от нейния началник генерал-майор Тодор Дочев, на който не само мустака му е възрожденски, той има възрожденски дух. Чийто блок на военната академия ще видим след малко също сред участниците в парада. Сигурно винаги са ви правили впечатление на вас и на зрителите тези гвардейци с малките знамена три багреници. Тяхната роля е да обозначават линейните дистанции. Те се наричат линейни. И когато тръгват блоковите, сега, когато командва адмирал Петров, казва на два линейни дистанции. Ah!
Минавайки Националния военен университет, се сещаме и за факт, оповестен неотдавна от министъра на отбраната, че се удвоява броят на приеманите курсанти през учебната 2016-2017 година. Известно е, впрочем, че армията в момента страда от недостиг на кадри. Доста са незаетите места. И както беше посочено и в доклада за състоянието на отбраната и въоръжените сили през миналата година, в някои формирования дори е достигнат така нареченият критичен некомплект от личен състав в размер на около 20%. Това означава недопопълване на необходимия състав. Да, така е, така е. Това е наистина така, но аз вече споделих, че се предвижда с 10 000 души да бъде увеличена числеността на армията, така че тя да достигне между 37 и 40 000 души. Нещо, което за нашите условия е съвсем нормално. Малка, модерна, боеготова армия, която да изпълнява задълженията си. Аз силно се надявам, че зрителите ни в момента чуват и това, което звучи от площада като обяснение. Да, да. Общо взето, построяването на блоковете всяка година е едно и също. Няма промяна. Винаги най-отпред води военната академия, после са построени гвардейската част и видовите въоръжени сили. Какво ми прави впечатление? Прави ми впечатление, че има голяма сериозност в маршируващите, дефилиращите по жълтите павета войници. Като че ли няма ведрина. Докато големите паради... Колегите от Българската национална телевизия ще направят пряко включване сега от един от вертолетите, на които се намира камера на телевизията. Отправя към парада над небето над София. Вертолет за въздушно разузнаване, авиомедицинска евакуация, тактическа, транспорт на войски, товари и бойна техника. Скоростта ни на движение в момента е около 70 км в час. Това е минималната скорост, с която можем да се движим, за да ни видите отдолу, за да можем да се движим бавно и да участваме в парада. Хеликоптерът Кугър изпълнява мирновременни задачи по търсене и спасяване при бедствия и аварии в непристъпни планински райони и надводна повърхност. С него се правят и много метеорологически анализи. Днес Българската национална телевизия направи за първи път директен ефир от борда на хеликоптера Кугър, с който направихме метеорологичен анализ на времето. Оказа се, че то не е никак благоприятно за реализирането на парада, но въпреки това виждате, че парада се реализира и ние летим в небето над София. Маршрута, първоначалният маршрут, по който трябваше да се движи парада, беше променен, но важното е, че се движим. И само още нещо любопитно да ви кажа за този хеликоптер Кугър, който вече 10 години е на въоръжение на военно-въздушните сили на България. Максималната скорост, която може да развива той, е 320 км в час. Максималната му височина на полета е 8500 метра или 10 пъти повече от скоростта, с която, от височината, с която се движим в момента. Максималната величина на полета може да бъде 760 км. Хеликоптерът Кугър участва в редица спасителни операции, тъй като на него се дават 24-часови дежурства. 24 часа в денонощието хеликоптерът Кугър е с възможност да реагира при бедствия и аварии и да защити населението, когато това е необходимо. И преди да се разделим, да кажа името на командира на Кугъра. Подполковник Димитър Плавлов управлява в момента Кугър номер 706. Вторият пилот е капитан Бошков, а борни инженери са капитан Драгнев и капитан Русев. В момента сме в небето над София и предаваме картина специално за вас. Григорий,
как изглеждаме отдолу. Изглеждате така, както винаги изглеждал един хеликоптер Кугър, но аз благородно завиждам за това преживяване. Сигурно е много вълнуващо. И се прави за първи път. За престоя на репортерския екип на Българската национална телевизия на борда на Кугър, който в момента лети над София. Това беше репортерско включване на колегата Благой Цицелков. Ние продължаваме с полковник Станчев да следим парада и преминаването на военната техника тук от земята, площад княз Александър I. Преди малко нека да отбележим и това. Премина вертолетът Пантер на военноморските сили за първи път над София. Той беше в формация с вертолетите на военновъздушните сили. Да, наистина три такива вертолета са в състава на военноморските сили. За първи път имаме такива средства, които са за разузнаване и за охрана на крайбрежната ивица. А в момента преминават учебни самолети. Да. Имаме една група от три броя самолети, които ще бъдат с Спартана, разбира се, Ан-30. Те в момента са изписани и на екраните. Командира на военновъздушните сили твърдо заяви, че независимо от времето самолетите ще летят и наистина изпълни обещанието. Това вече е сериозната, мощната част от авиацията. Изтребителите МиГ-29 и штурмовия Су-25. Ето ги още веднъж изписани. Сега вече идва ред на сухопътната техника. За МиГ-29 нека да кажем, че ще трябва да ни служат, докато не се здобием с нови самолети. Планира се да се закупят двигатели за тях, както и да се изключи второ споразумение с Полша за техническата им поддръжка за МиГ-29. Точно така. Наистина имаше пак много дебати в медиите дали този МиГ-29 е необходимо да бъде модернизиран, дали да бъде двигателът му ремонтиран, след като е минал пробега, или трябва да се купят нови самолети, но наистина финансите за сега предполагат да се извърши точно това. Това е един много надежден самолет, който е интерес на истината. Така или иначе ще се върви придобиването на нов тип многофункционален самолет. Танковете, които ги имаме от доста години, но с един много добри тактико-технически данни за нашите условия и за нашите географски ширини. Но, примерно, Гардиена за първи път вече, както имахме възможност да споделим, дефилира в парад. Имаме 7 броя Гардиен, които сме закупили. И, разбира се, за първи път ще бъдат и командо-селект машините, които... И тях ще видим след малко. Ще видим също. Все още се съсредоточаваме върху този тип техника. Интересно да се отбележи, че последните години имаме 30 БТР 60 МД1, които са модернизирани всички и е минат особен ремонт на територията на България български заводи. И цялата тази модернизация струва 500 000 лева само. Продолжение следует...
Тази машина БМП-1Б е снабдена с преносим противотанков управляем комплекс за борба с бронирани цели на разстояние от 500 метра до 3000 метра. Общо 35 са единиците, които ще преминат през площата Александър Невски. Извинете, през Александър Батенберг. Аз Александър Първи. Александър Първи, както е по право да се казва. В същото време пак ще дам една съпоставка с дефилиращите на 9 май. Там ще дефилират 100 единици. Така че ние над трета фактически е броя на нашите машини, които преминават на този парад. Много е важен този момент за приемането на плана 2020, защото той наистина вдъхва една много сериозна надежда за ускореното модернизиране на българската армия и за превръщането отново в един надежден щит, надежден гарант за сигурността на България. Да, важно е действително, защото, както и аз споменах преди малко, свидетели сме на един застой, т.е. навлязохме в един цикъл на непрекъснато съкръщаване на военните бюджети. Както беше наречена реформа, се извършваше, която точно това значи. Това значи постоянно съкръщаване, създаване на несигурност и може би факта, че към момента имаме доста сериозен недостиг от страна на офицерски състав, се дължи именно на голямата несигурност, която се създаде през годините и нестабилността на военната служба. Нещо, което го е имало винаги в третата българска държава като сигурност, стабилитет и социална справедливост и сигурност за офицерите от българската армия. А те са в основата. Те са тези, които подготвят армията. Една от големите атракции днес, ако мога така да се изразя, са, както и в предишни години, когато се изваждаше на показ техниката, зенитно-ракетните комплекси. Да, вече имах възможност да споделя, че... ракетният комплекс, точка, пусковите устройства, пусковите установки от зенитно-ракетните комплекси С-300. Всичко това наблюдаваме днес, предстои да го видим. Да, така е. По принцип, богатите държави имат привилегията и лукса да развиват военновъздушните сили. По-бедните държави, за да гарантират небето си, трябва да развиват противовъздушната отбрана. Разбира се, тук трябва да има едно съчетание. Военновъздушните сили също имат задача да охраняват небето на България, но трябва да има един баланс. Може би трябва да се възстанови военновъздушната мощ на България в лицето на зенитно-ракетните войски и в възможността за защита, въздушната защита на страната от въздушно нападение. Тактическият ракетен комплекс Точка преминава, който е с далекобойност до 70 км. Камерите показаха своята надежност в мислите ни в Афганистан. Наистина е една добра машина, която може пълноценно да се използва в съвременните мисии. А и по-новите бронирани колесни машини се показват в този момент. Командо Селект, Гардиан. Да, те за първи път командно селект преминава на парад в състава на българската армия.
Ето ги и тези зенитно-ракетни комплекси, които са с високи бойни възможности, защото се смята, че са в състояние да унищожават въздушни цели и безпилотни летателни апарати в много голям диапазон от височина. Военните музиканти допринесоха за настроението на Гергьов ден още с нощи в зала Арена Армеец София. В парада на духовите оркестри се включиха с изпълненията си гвардейският представителен духов оркестър и колегите им от военно-въздушните и военноморските сили, от Националния военен университет и фестивалния оркестър от Старозагорското формирование от състава на сухопътните войски. В музикалния парад с нощи участваха също военни духови оркестри от Гърция, Съединените щати, Шотландия. Завидяното на площад княз Александър I днес, нека заключителният коментар да е ваш, полковник Станчев. Какви са впечатленията ви през погледа на военнослужащи? Парадите са необходими. Парадите са се правили от възстановяването на Българската армия и никога не се прекъсвали до ден днешен, независимо от политическата конюнктура. Те са необходими не толкова за армията, те са необходими за обществеността, те са необходими за всички българи да почувстват и да се чувстват сигурни в своята армия, да знаят парите, които се отделят в военните бюджети, че не отиват на празно, а отиват за генериране на сигурност, отиват за гарантиране суверенитета и независимостта на България. Ако може да обобщим, в парада участваха над 1300 военнослужащи с над 35 верижни колесни машини на сухопътните войски, зенитно-ракетните войски и служба военна полиция. Прелетяха 12 самолета и вертолета от състава на военно-въздушните и военноморските сили. Всичко това на днешния национален празник, Денят на храбростта, който се отбелязва не само тук в София, но и в Варна, Бургас, Хасково, Плевен, Горна Оряховица, Чепеларе, Белене, Шумен, Ямбол. Празникът продължава. А в директно излъчване на Българската национална телевизия ви показахме военния парад за Гергьовден. За вас коментираха полковник от резерва Станчо Станчев и Григорий Недялков. Желаем ви приятен ден и празнично настроение.